хора, днес ще играем Angry Neighbor. Така. Първо знаете какво трябва да се направи, да се вземе ключа. Махай се ти тук. Така. Трябва да пустим тока, да вкараме ключа и да спим. И този хамбургер не знам какъв е. Моля го изям, не мога да го хвърля. И тук вземаме това. Така. Махаме това и отивам за кроубара. Така, ето ни тук. Той е гаража. Добре, аз си помислих, че е отворен. Айде си надолу, да. Правилно нещо. Взимаме кроубара и да бягаме. Оп, така, ето ни тук. И... да, удряме. И... айде. Карай се, не. Аз не знам какво прикава. Карай се, Лев, карай се, не аз знам, аз. Тук вече... 100 000 видеа. Трябва да направя тая игра, че има много работи тук. Ескейпа не го знам, то спи. Чуем го. Добре, тук трябва да хвърлим едно. Пак още едно, пак още едно, пак още едно и пак още едно. Да имаме за друг път. И така. Ще се видим след 1000 години. Добре, вече сме горе и трябва да направим другите следни работи, средни. Значи туит. Няма... майко, къв съм. Кое първо да взема? Синьото или зеленото? Синьото. Ще покажа аз един хак. Така. Малко е труден. Време отнема. Трябва да изчакаме седа да дойде, ама сега това трябва да го правите. Сега ще ви покажа как да вземете той. Отивате точно зеленото, и отивате точно да е това и падате. И давате назад е така. И отивате за този диван и може да го местите и ето го зеленото. То е така правите. Хоп, хоп и е за това и е много твърдо. Съседа не може да мине през него. Така, затова ще ви трябва кроубара. Силото не ви трябва. Да, също ви трябва червеното да махнем. Чакайте, тук и да си наглася. Хоп. Добре, сега трябва да задръстим тази врата. Той ще мине през вратата, ама това аз видите, защото той ще се заплещи. И те за това трябва да стане. Те. Хоп, блокирано. Да и може да мине по никакъв начин. Това трябва да го направите хубаво, много хубаво. Да запушите просто. И оставате да има малко място. Ако не ви се получи и щупите прозореца, ако не ви се получи, ако ви подгоди през прозореца, трябва да направите друг опит. Защото това е трудно. Зависи от къде ще излезе. Така че... той всяко отворя, аз и тук и тук. Да, ето, той ще щупи вратата. Бягай. Аз съм по-бърз. Ес, брат. Ей, тей става човек. Виж ме.
stranded on the Чай да roof or in щупя. nearby. Как We were in прозореца? the car and all of a sudden Айде, the water started rising бързо. up. We had no other choice but get out of the car and hang on. We were holding on into a branch. Добре, We така. were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us. Малко бързо. They were lucky, actually. We had a tree to climb up. Almost 50 of them had to be rescued by helicopters. Добре. Излезе през прозореца. На коса беше. Абе, иначе като го бия, нищо го няма. Оп. Той сега няма как да се влее в къщата. Браточка, искаш ли? Some parts of town got Помогна. as much as 6 inches of rain in just Ей, ще ти шибна то с контейнера, лата и... Дачи. Ха, пригазил колата. Стая, браточка. There was no tree, nothing around us. And they were lucky, actually. They had a tree to climb up. almost 50 of them had to be rescued by helicopters. Перфектно. One plunged right back in. He Не survived знаю, and аз was rescued a second мога time. така хубаво. And here, a Чакайте, news извинявам. cameraman jumped from his helicopter into 12 feet of Кой water to скочи от buoy up a victim. хеликоптера, лъква е? Телевизор. Малко съм болен. Сега този хак ще ви го покажа. Така, и той като дойде съседа тук, всичкото го напълвате, ама навсякъде. И даже от тук отзаде слагате такива зелени копчета. И както от тук, вижте сега. Ама той не иска. Еми, добре, сигурно сте ме разбрали. Ако не сте ме разбрали, пишете и в коментарите на другото видео, което ще го направя сега. Как да имат всичките ключове. Така че, чао от мен. Ако имате въпрос, на коментарките цъкайте. Чао. Не чао още. Ето и трябва да правите. Сега пълнете, като дойде и сте готови. Така че, чао.